разказали малко повече за себе си след тази кариера, която имате в чужбина. Преди това обаче, тук връзките ви с Казанлък. Казвам се Георги Муравски и съм роден в град Казанлък през 66-та година, 1966-та. И започнах да свиря отначало, всъщност се опитвах да свиря, може би бях 9-10 годишен и по-късно вече като бях на 12 години намерихме много трудно учител. Това беше Жюлиен Минков, де-факто първият ми сериозен учител от Стара Загора. Преди това имаше, вече не знам и не си спомня как се казва, при него ходих един път или два пъти, но той беше диригент на духовата капела. И всъщност от китара нищо не разбираше, затова аз разбрах, че няма смисъл да ходя там. И затова много трудно намерихме Жюлиен Минков от Стара Загора. И при него ходих година-две на уроци, след което той каза, че се отказва от преподавателска дейност, въпреки че по-късно я възобнови. И така попаднах във Варна. Бях като частен ученик в музикалното училище там. И Любен Харалампиев, капитана така наречен, той ми даваше също уроци във Варна, за което съм много благодарен. Една стотинка не ми е взел за уроците и винаги го правеше с много любов и часове наред сме стояли с китарата в ръка и той ме е показвал това как се прави, това как се прави, различни техники. И по-късно следващия ми учител беше Симеон Симов от София. При него вече си пътувах. Това станах преподавател на 18 годишна възраст в школата в Казанлък и бях може би първия преподавател, който беше в тази школа. Тогава Шивачев наистина ме взе, нали, както и тази вечер той спомена тук в изказването си, като преподавател. Бях много млад, което, нали, аз нямах никакъв опит като преподавател, но въпреки това имах успехи, защото аз имах много добър контакт с учениците. Бяха няколко години само по-млади от мен и много добре се разбирахме. И смятам, че доста успешно ги обучавах. И както казах, имах и успехи като дуо, като солови изпълнители. Някои свират още, други вече не свират. Да, и стигнахте до Аполония или преди това и също сте спечелили първа награда от празниците Аполония, то през 80, края на 80-те 90-те години. Това беше средата на 80-те години, това беше един единствен път, имаше конкурс по китара на Аполония. И даже ми се обадиха, от София ми се обадиха, аз вече бях прият за студент и ми се обадиха и казаха, има конкурс на Аполония и аз питах кога е. Те казаха ми в други ден в 9 часа сме те записали да свириш и трябваше да хвана следващия ден влака за Бургас и след това в Созопол и така. И после кариера в чужбина? И после 96-та година, аз вече бях завършил тук консерваторията, две години бях преподавал в Държавната музикална академия Панчо Владигеров, така наречена в момента. Преподавах две години и след това получих специализация в Германия и отидох там уж за две години беше, то стана 23 до този момент. И там също направих тази специализация при двама много добри професори. Много добър обмен имах и с колеги и след това почнах да преподавам, което правя и до сега, нали? Защото взето това на живота ми е една комбинация от свирене и преподаване. А искам да ви попитам за тези ваши аранжименти върху българския фулкор, който дали само тези две песни, които свирихте тази вечер, Назад-назад Калино и Македонско девойче, или имате такава поредица, смятате ли да ги запишете? Ами аз имам записи, които са правени в моето студио, вкъщи са записвани. Не е най-доброто звукозаписно студио, но за информация са много, много добре. Те са издадени в Балкан Нота, в това Софийско издателство. Целта ми беше с тези пиеси, с тази музика да я направя, да я освобода от пошлото, с което тя е свързана. Нали? Много свързват фолклора с пиене на ракия, с ядена салата и така нататък. Просто целта ми беше да покажа, че това наистина е много хубава качествена музика, която може да бъде изпълнена и без да се консумира твърд алкохол. Шегувам се, естествено.
Искам да ви попитам да разкажете нещо повече за този албум, последния, който в момента предлагахте тук. Поне така разбрах, че е последен, може и да не е. И дай Боже да не е. Ами той е, да, той е последния, защото напоследък нали, дисковете е много сложно да се купуват, всеки гледа от интернет нещо без пари, ако може да слуша, и още взето продажата на дискове е много, много лоша. Да се създаде една продукция, има два варианта, или издателство ви взима и то продава вашите дискове, вие не виждате нито една стотинка от това, или вие си ги инвестирате и си правите диска, както аз направих това последния. Аз имам много други дискове преди това, от които не съм спечелил абсолютно нищо. Те се продават, може да си ги купи човек още през Amazon, през Apple Music и през къде ли не, но аз самия от това нищо абсолютно не печеля. И този последния диск, който направих, целта ми беше да запиша такива китарни фаворити, неща, които са много популярни за инструмента и са изпълнявани, разбира се, от много китаристи, но и са много любими за слушане. Естествено съм се постарал да вкарам собствен почерк във всички тия произведения. Да си личи, че съм аз, повече или по-малко, което не е много лесно, защото те са толкова много пъти записвани. Но смятам, че се получи доста добре и като звук се получи добре. В една църква го записахме в Мюнхен, съвсем недалеч от мен, там където живея. Имаше известни проблеми, гредите скърцаха примерно вечер, като стане 7 часа, почват да се охлаждат и почват да скърцат. Това е минуса, когато човек записва в такива условия, но звучи пък по-живо, отколкото в студио. И последният въпрос, който е тривиален поне за мен и класически въпрос от тук нататък, някакви по-краткосрочни планове, музикални, не само според преподавателската кариера. Ами искам в момента повече да свира, защото сега имах миналата година, имах един инцидент, едно много глупаво падане с колело, където си счупих лакета. И една година, всъщност не, че не съм свирил, свирил съм много малко, така да го кажем. И то с големи паузи, защото бяха три операции. И сега имах последната, беше преди около 6 седмици, там извадиха вече материала, метала от ръката ми, една шепа болтове имаше. То се вижда тук, че нали, около 15-16 см има разрез, който вече е нали, зараснал. Чувствам се много добре и искам пак да възобновя повече концерти, по-интензивно да свира. Концерти планирани за сега в чужбина, тук? Планирани имам си концерти. Аз имам места, където редовно свира, всяка година. Ме канат поведнъж, някой път и по два пъти. И искам повече, нали, имам един колега перкусионист, с който много, много редовно свира. Сега през последните две години не сме свирили заедно, но имаме планове пак да възобновим проекта. Свира с един французин флейтист, Пиер. С него също имаме планове и концерти за нататъка. И както и соловите концерти, нали, с класика и с фламенко. И съвсем последен въпрос, това е какво ще пожелаете на джаз фестивал Казанлък? Значи сега ние го провеждаме за пета година, един мини така юбилей, но да пожелаете нещо за Казанлък и за този страхотен форум. Ами най-основното е този форум да остане. Това е главното ми пожелание. Нали, то от доста време вече се провежда и нека да продължи. Наде да е все така ентусиазирана и да води нещата напред и да ги движи със същата тая любов. Нали, тя да не отслабва към джаза и към фестивала и да кани нови изпълнители и млади изпълнители. Но най-важното е да пожелава успех на фестивала.